седне батко Джони. Това нещо го записах, да знаеш. Добре, ама снимай хората долу. Бог, чакай, ето така искам да си седна малко. Може без звук да го пусне. Гледай Коста. Това банда. Те до сега беха при Витъра, там явно объркаха да бъдат рибата. А те рамките не помня рибите им, толкова ми рибите. Е, тук където сигнала е супер яко. Ехо! Къде гледат нататък? Там се разнася. Нашите туристи по екопътека. Май не ги сред и че... Ехо! Не де вика. Кой вика? А, кой вика или вика? Его, те са две учителки, явно и... Мъж и жена, и това. Но те виж, там си слизате, те си явно там си ходят. Е, колко? 20 чурлига и... Толкова? Две жени и един мъж. А някой там виж, с такова, сигурно САТВ е правил такова, виж? Възможно е, да. Защото тук има САТВ-та бръмче. Виж, това е овшенците, виж ли го там точно е с... Да. Това е САТВ. А между другото, оттам има също офроуд пътче нагоре, към нивата. Точно от моста нагоре. И може да се мине е така, през нивата и тук през гората пак има скрит път голям. Да. Който излиза на съседния баир на съседния.